Няма българско сърце, което да не трепне от мощния специфичен звук на гайдата. Този традиционен за нашите ширини духов музикален инструмент е може би единственият, който няма как да бъде произведен фабрично. При него трябва да пипне човешка ръка. Днес обаче са останали не повече от десетина майстори в цялата страна. Един от тях е Тодор Димитров. Родом е от Варна, но от дълги години живее в Карнобат. Връзката му с народната музика е от дете, а гайди майстори от 40 години. Тъй като е все по-трудно да се намират кожи за меховете, се е принудил да отглежда кози. Всичко по неговите гайди е от естествени материали. Това е от черен африкански дъб. Имам един съученик в Америка, който е от 20 години. Съученик от котел. И той ми прати две заготовки. Направих на него една гайдоница и на мен една. И скоро му правих кавал пак от... Така, но в Европа този материал го няма. И от него знам, че и в Америка много трудно го намира и вика доставката е по-скъпо от материала. Точно от къде е, що е, не мога да ви кажа с точност. Значи това жълтото е чимшир. Чимшир, който то се е дървесен вид. Има и хръстовидел, има и дървесен. Тия черните втулки са от рок, билоски рок. По принцип билоски рок е най-добър за изработка на инструменти. Било кавал, било гайда, билоски е номер едно. Гайдите, излезли изпод златните ръце на Тодор Димитров, се търсят в цял свят. За да си добър в занаята, трябва и да си музикален, за да знаеш какво искаш от гайдата, казва майсторът. Самият той е и изкусен музикант. Гостите и жителите на Карнобат могат да се насладят на музиката на Тодор Димитров на 24 септември, когато е откриването на Балканския фестивал на изкуствата, едно от най-чаканите събития в града.